Трябва слънцето. Та-та-та-та-та. Уоу, това беше яко. Тъпо. Добре, хора. Най-бруталното разбиване. Как може такива работи е? Това е позволено. Искам да ми стискате палци, хора. Искам наистина да си взема PlayStation 3 и да снимам и да ви качвам едни много велики клипчета на една много велика игра. Играта ще ви я кажа после, когато си купя PlayStation 3, защото аз вече имам предварително от един мой приятел. Той също е геймър. Може да го последвате и в неговата страница. Само, че забравих как се казваше. Нищо, че съм се абонирал за него. Супер. Обожавам те. Не. Ох, всичко окей. Добре. Стигни от това еленче. Как ще пропусна 200 стотинки? Ама аз минах през тия. Ето, виждате ли, той идва и веднага иска да ме от теб. Тотал 10 лет. Хора... Не знам защо се получава така. Мисля, че трябва да спа при него, ама правилно се прескачам, ама много бързо. Трябва да му избягам или не знам, няма друг начин. Или трябва да се кача на някое въже. Никаква идея, човек. Ай, тук е ленче. 3 стотинки, 346, дами господа. О, да. Еленчи. Друго еленчи. Добре, имаше са огън, ама нямаше палатка. И не ме гониш, Оня. Какви сте с работи, имаме кай. Воу. Добре. Моля се, не. Защо? Човек. Всичко се очертава така, че да не мога да направиш едно нещо. Между другото, пишете коя ви е най-любимата игра. Аз ще ви споделя и моите любима игра. Очевидно не е тази.
Да. А, пишете, коментирайте, харесвайте и така нататък. И ще имам... Не ще имам и не знам, ако ви харесват клипчета, харесвайте и коментирайте. Добре, това беше супер. Също така, я питайте питайте дали искате да продължавам с тази поредица. Какво? Ох! Трябват ми още 500. Човече. Иначе тази игра си е супер. Стига да е. Какъв му е проблема? Така е много по-хубаво, между другото, да се играе на светло. По-ярко, по-готино. Всичко си е окей. Не. О, да. Чин-пин. Пау. Качин. Стига, бе, човек! Паси, човек. Това жена ли е, между другото? Не знам. То животът е толкова несправедлив. Точно към нея. Тя се пребива повече от 100 пъти. Добре, защо скочих? Ей, успях, че. Върховно. Чао, огън. Ууу. Поне минах мисията. О, да. О, да. О, да. Яй, пса. 1500 метра. Jump over 5 rock in one run. Значи, втората мисия мисля, че ще се справя с нея. Започнах да правя дълги клипчета, защото много са кратки миналите и не мисля, че има много полза от тях. Не полза, ами по-скоро, защото са кратки, почти нищо за 3 минути не мога не да разберете, ами да се покефите малко. Не, човек! Добре, аз минах 1130. Не, трябваха ми само 1500 човек. Не! Стига, бе! На косъм бях.
Супер. Добре, не е супер. Сега ако си точно 1499, направо ще чупа телефона. 86% го минах. Защо толкова бавно се развиват действията в тази игра? Ма както е казал един човек, не всичко е лесно. Да, аз се чува дали има лесно нещо. Не, има бе. Какво ме слушате мен? Аз тук си приказвам някакъв качен маняк. Стига бе, човек! Какви сте черни камъни, не мога ги видя.